Днес се навършват 60 години от излитането на съветския апарат Луна-10. На 31 март 1966 г. от космодрома Байконур излита първия изкуствен спътник, орбитирал Луната. Това е съветския апарат Луна-10. По време на полета са направени чрез двигателите на апарата корекции за точност на влизане в лунна орбита. При доближаване на Луната апаратът включва двигателите си в обратна на движението посока, намалявайки скоростта си и влизайки в лунна орбита. Той е изпратен с мисията да проучи гравитационното поле на Луната, както и да измери лунната радиация. Чрез Луна-10 Съветския съюз доказва, че е възможно стабилно обикаляне около Луната. В знак на победа звучи химнът на Съветския съюз, химнът на свободните държави, Интернационала. Другари и другарки, СМВК се обръща към вас с призив за подкрепа и присъединяване. Това е младежка комунистическа организация, обединена от идеите на комунизма и социализма. Другари и другарки, очакваме ви!